Скъпи приятели, бих искал да ви представя инструменти, които могат да се ползват в комуникацията ни с хора. Дали при шатрите, където ще се срещаме с тях, или наши приятели. Представям ви серия от брошури, които създадох тази вечер на базата на реални видеа на Партия Величие от Свободен глас и от канала на Партия Величие. Над 1000 видеа съм вкарал в изкуствен интелект, съответно след това съм изваждал информация и съм създал тези брошури, които са с реални думи на Ивелин Михайлов, Павел Стоименов, Красимира Катинчарова, на хората, които стоят зад идеята на величие. И тепърва тези брошури ще бъдат пратени, за да бъдат одобрени, но представям ви идеята каква е. Когато сме, примерно, на шатрата, когато ще се срещаме с хора, много е хубаво да имаме нещо, което да подадем на хората, които дори да не се спрат, могат да го вземат, да го прочитат в къщи. Аз съм разработил 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 брошури. Мисля, че имам идеи за още поне 3-4, които могат да се направят. Сега ще представя всяка една от тях и как може тя да се ползва в разговора. Едното е за инициирането на разговора, като се подаде на някой. Примерно, подаваме тази брошура и казваме така. Знаете ли за... Тази брошура е за автопоходът на истината. Автопоходът, който се организира за отиване в Брюксел. И отгоре текстът е какво е свършила Партия Величие за една година. Тези брошури са в две основни категории. Едната е какво е свършила Партия Величие за една година. Втората категория е какъв е 20 годишния стратегически план. 20 годишен план за величието на България. И не отиваме да казваме на човека, елате да гласувате с нас. Ние му говориме за реално нещо, което ние сме направили. Това може би е по-подходящо точно тази брошура за някои по-млади хора, които това би им било интересно. Тук се включва информация както за автопоходът към Брюксел, така и за Макларена и Ферарито, които обикаляха България. И показвам нещо, например, полицейския произвол. Как са се отнесли полицаите към Макларена и Ферарито? Как се измислят разни неща, че трябва да се проверяват или заради това ще трябва да се спре от движение. Неща, които примерно са били, които са фабрични, минали са техническа проверка, но по някакъв начин са решили, че трябва да ги да използват това, за да репресират тази част, да спрат колата. Така, имаме информация за похода на Брюксел. Моментално тук имаше нещо интересно. Ето автопоходът към Брюксел. Истината пред носа на Урсула. И се описва как всъщност самия поход, кога е започнал, колко автомобила, на собствени разноски, през кои държави е пътувал. Ето, този поход не беше просто протест за запазване на лева, а манифест за свободата на българския народ. Какво се е случило на автопохода? Така, какво ще има? За автопохода е това. Ето, има включено и за битката за Пазарджик. Тук сега трябва да се види дали това има смисъл да се включва, но понеже на тая тема изкуствен интелект да включва, мен ми се стори интересно и го оставих. Трябва да има, ще направя брошура, тази не съм я направил. Специално за Пазарджик трябва да има една брошура, но не съм го направил това нещо. И така и накрая завършва с, представете си, 100 000 такива коли, които са облепени с такива стикери. Така, видиме какви са брошурите. Транспортната система на България.
Това е част от 20 годишния план на величие за България. Започва се с умишленото убийство на българските държавни железници. Това е подходящо за по-възрастни хора, може би и за, не знам за младите дали това ги интересува, но възрастните хора, може би дори не толкова възрастните като мене, си спомнят едно време какво е било усещането да пътуваш с влак и какво е било сега, и се вижда наистина много голям опадък в това отношение. Тази брошурка, всички брошури са, мисля, че не повече от 8 страници, като една всъщност, една е по-голяма от 8. Магистралния грабеж, говори се за начина, по който се ограбва чрез ремонти и чрез уж поддръжка на магистралите. Така. Два начина, по който могат да се ползват брошурите. Могат да бъдат инициатор на разговор, а може да бъде, след като сте си говорили с някой и сте си говорили на някаква тема. Обикновено има някоя тема, която е по-голяма, по-дълго време се говори, може да му дадете накрая, като си тръгва, тази брошура, която е по темата, която сте си говорили, или той да си избере по коя брошура, т.е. може да си избере да си тръгне. Когато човек си тръгне, понеже има хора, които подценяват брошурите, смятат, че личният разговор е по-добър от брошурата, но представете си така. Той си говори с вас днес. Впечатлил се. Но минава един месец. Идват изборите. Той ви е забравил. Обаче някъде вкъщи му стои тази брошура, е така някъде във ъгъла на масата, под леглото, където си е оставил. И тази брошура може да му напомни за вашия разговор, който сте имали с него. Човек може да си напише координатите на такава брошура, за да даде на някой, за да може после да си общува с хората. Също така, тази брошура, когато бъде взета от някой, тя почва да живее собствен живот. Този човек може да я забрави в автобуса, може да я забрави в колата, той я забравя в колата, в служебната кола или в работата си я забравя и някой друг може по някакъв начин да стигне до тази брошура, по който, примерно, не бихме могли да достигнем по дигитален път или няма да мине лично около нас. Така че брошурите не трябва да се подценяват. Това вече ще се говори с хората, които организират нещата, как могат да бъдат изпринтирани. Хубавото на брошурите, че един начин е аз да споделя файловете и хората на собствени разноски не е толкова скъпо да се напечатат. Скъпо е, когато се правят големите тиражи. В едно от големите така вериги за печат в София, една страница е 8 стотинки. Тази брошура, тя е наполовина на А4, така че това са 4 страници все едно. 4 по 8, 24 и не знам за телботчетата колко ще ви вземат. Аз си ги правя вкъщи, но аз имам ето такъв телбот, който може да печата, да мога да направя брошурка, да закача брошурката. Това няма значение в момента. Искам да представя брошурите. Транспортната система на България. Примерно за това как с БДЖ е предвиден влаковете или системата е предвидена, трябвало е да може влака да кара с 130 км, в момента карат с, не знам, 70-80 км в час. Брошурата за мащаба на изборните фалшификации. Тази брошура обяснява за няколко начина, по които стават измамите. Затова може би е достойно, трябва сигурно цяла книга да се напише, но все пак трябва да бъде в някаква обозрима форма. Ето, за това, че право имащите да гласуват са момент само как беше точно. Ето, това тук точно е, че населеното място има 610 човека, които са регистрирани като жители,
а получените бюлетини са 9300. И така, нали, за някои населени места, където са получени повече бюлетини, отколкото са всъщност. За подмяната на протоколи. Ето тук, това са конкретни ситуации за конкретни казуси, които са се случили. За това, че в черновата протокола, примерно, на ДПС ново начало са 262 гласа, а официалният протокол, който е Белова, са 362, някакси 100 гласа отгоре. Тези неща точно, табличната форма и така нататък, е много по-добре да го има човек, да го види написано, отколкото да го говори. Понякога, като слушам видеята, от които това е свалено, не ми е лесно да се ориентирам в числа, кое какво е, нали, какво трябва всъщност да ме очуди в тия числа, докато когато ги видиш човек написани, и стават някои неща доста по-ясни. Машинациите с машинното гласуване. Някои хора смятат, че машинното гласуване абсолютно непременно е без начин за фалшификация. Ето тук описана схемата на българския влак. И така нататък. Пак по отношение на това, как Величие влезе в парламента и дали има право да бъде там. Ами, имаме право да бъдем там, защото ни ограбиха на изборите. Така, много интересна брошура. Действията на Величие в помощ на опозицията. Нещата, които Величие прави, е правила за опозицията. Това е в секцията, или по-скоро в главната категория, какво направи Величие за една година. И как Величие подкрепя каузи на други партии, независимо, че са на други партии, и дори понякога така стои под радара и ги подкрепя едва ли не тихомълком, без да се афишира, без да иска да се тупа в гърдите. Така, когато Величие влиза в парламента, за един ден партия МЕЧ остава с 9 депутата. И има така желание от другите партии да бъде разформирована парламентарната група на МЕЧ. И тогава Величие се застъпва за МЕЧ, застъпва се за Алианс за права и свободи, когато са подлагани на натиск и са карани да преминават към ДПС ново начало. Участва в протестите и се застъпва и с публични такива изяви за Богомир Коцев. Пази имунитетите на Възраждане. Така, в деня на опозицията, в моментите, когато опозиционните партии имат право да заявят те какъв да бъде дневния ред, Величие дава шанс на Възраждане да си въведат техния дневен ред по отношение на запазването на лева. Така и други неща, които човек може да прочете в... И ето тук се казва също за липсата на реципрочност и как всъщност другите партии не отговарят на тази подкрепа. Така. Но това е доказано, че Величие подкрепя каузи, независимо от това откъде те идват, докато сме виждали как други партии, техни каузи, когато идват през Величие, те не ги подкрепят. Възраждане на българската земя. Стратегическия план на партия Величие за земеделието и животновъдството. Така, тук се описва как има тотален геноцид върху този сектор и че едва 15% от зеленчуците на нашия пазар са българско производство. А при месото вноса достига 70%. С проблемите с напоителните канали, които се говорят. И това е хубаво също и за нас, когато го прочетеме, защото, примерно, аз съм слушал много от тия видеа, нещата съм ги слушал, но когато го прочета и трябва да го споделям с някой, ми е много по-лесно да имам увереност да говоря за тези неща. Някакси написаното си дава сила
това някаква увереност в това да говоря за тези неща, особено когато е за нещо, което по-малко разбирам, примерно земеделие. И ето войната на българската земя, земеделието срещу соларните панели. Така, да видим сега. Има малко за Байрибан. За Байрибан заслужава самостоятелна брошура. Просто тук, понеже в контекста на животновъдството и как беше земеделието. Така, схема за източване на средства в животновъдството. Виртуални животни. Екарисажни схеми. Рекет с пасища. Блокиране на млякото. Така. И терорът в село Ружица, случаят на Николай Димов, на който му запалва техника за 5 милиона лева и вкарват заразени стада при него в неговите пасища. Не пасища, ми унищожават реколтата. Така. Нашия план за бъдещето и така нататък за земеделието. И следващите две, те са на сходна тема. Това е специално за ветропаркове и соларните плантации. Имаме една, която е само за това. Тук съм си отбелязал, че трябва да я поправя. Как започва всичко това? Как това е измама с, че уж е зелена енергия, пък хич не е зелена. Тук са описани част от проектите, срещу които се борим и какво е направено. Ето, примерно във Ветрино, успешно блокиране чрез общински съвет и протести. Тоест, това дори може да бъде като помощно ръководство за други хора, които също това ги вълнува, иска да се борят срещу това, какво може да се направи, за да се противодейства. Така че тези брошури не са просто някаква реклама. Трябва да знаем, че хората са имунизирани от реклами и просто да напишем една брошура величие и гласувайте за нас, не мисля, че ще успее така да разтопи лета, докато нещо практично, първо, че има информация, която много хора не я знаят, въпреки че тя има в интернет навсякъде, но просто хората не попадат. Всеки човек си има някакъв балон, в който стои и не попада. Аз даже имам план как ще си напечатам такива, за да ги пращам, да ги раздавам на мои приятели, познати, роднини, които някакси като си говориме, понеже за някои неща, като не съм специалист и малко трудно ми имат вяра, но когато е написано, защото това са думите на хората, те са взети от видеята, най-вече може би на Красимира Катинчарова или другите видеа от събитията на партия Величие, където хората, които разбират от тези неща, са ги описали и много по-лесно може човек така да по-достоверно изглежда, има някакъв, по-лесно може човек да се ориентира, който не разбира и да му изглежда добре. Така. Ето имат също модел на енергийния модел, какъвто предлагат Величие, той е АЕС Белене. Може би и за АЕС Белене трябва една самостоятелна брошурка. Така, това за фотоволтиците. Тази е най-дебелата брошура за сметищата. Тя е само за сметищата. Аз съм написал, казахме да ни разкаже само за сметищата, за битката и за да видим какви са темите, които са тук. Тя е с 4 страници повече от другата. Така, битката за чиста България. Действията на партия Величие срещу незаконните сметища и екологичния геноцид. Така, и 6000, започваме с 60 000 незаконни сметища, които са открити на територията на България. Институционалният чадър над хората, които се занимават с сметища, технология на престъплението, запръстяване и изгаряне. Отвратителният начин, по който се справят с боклука, като го зариват или го изгарят, като допълнително влошават още повече положението с това нещо. И ето примери за системни нарушавания и замърсявания. В град София
в Гурублене има незаконно сметище върху 1000 декара. Последствия за околната среда. Засипани терени за детски градини, училища и корито на река. В село Белоградец, Варна. Огромно сметище с органични отпадъци. Последствия за околната среда. Гниене на отпадъците в родното село на шефа на местната екоинспекция. Значи това даже е в селото на човека, който би трябвало тия неща да ги контролира. И така нататък. Какво има още? Ето здравната цена, рак и инфекции, битката в Народното събрание и ето тук е за референдума, не референдума, ами вота на недоверие, 1300 страници вод на недоверие, които партиите си смяха и показаха, че все едно това не е нищо. И какво предлага? Какви са действията на мафията и какви са действията на величие? Как да се справи с проблемите? Зелената мафия и соларните схеми, международната реакция, счупване на информационната завеса. Тъй като българските медии и институции са под тотален контрол, ние изнесохме битката на международно ниво, сезирахме Европейската комисия и предоставихме нашите доказателства на чуждестранни организации и журналисти. Нашите активисти организираха протести в Брюксел, за да покажат на Европа, че България се управлява от мафия, която унищожава природата си. Вече получихме отговор от европейски институции, които искат от нас конкретни данни и хронология на бездействието на българските власти. Имаме нашия план за чиста България и заключение време е за действие. Представих ви брошурите, пак ще ви покажа кои са брошурите. Битката за чиста България, това е за сметищата, съпротивата срещу ветропарковете и соларните панели, възраждане на българското земеделие и животновъдство, действията на партия Величие като партньор на опозицията, т.е. действията на партия Величие в помощ на опозицията, за изборните фалшификации, транспортната система на България и за автопохода към Брюксел и в България двата супер автомобила, които обикаляха. Ще има още също, аз имам идеи, ако ви имате идеи, може да ми напишете като отговор на видеото, т.е. налично или като отговор на видеото за теми, които е хубаво да се направят такива брошури. Качил съм 1000 видеа в изкуствен интелект и оттам изваждам информацията. Така че си представете всичко, каквото някога се е говорило предната година в разни видеа. Ако се сещате за нещо конкретно, може да се направи на брошура и да се раздава. Това може да бъде като оръжие за масово поразяване или поне като куршум, който достига до целта. Така че не подценяйте брошурите, имат много голям смисъл и могат да свършат много работа.